Белете едно, денят отблизо. Мира Добрева разговаря с родопският козар Бай Минчо. Поводът е повече от радостен. Бай Минчо чака ярета близнаци. Нали, бременна, сега бременна и след един месец трябва да още нацяло да се обсуши, да няма млеко. Ти ще си имаш яренца след напролет? Две ще имам. Откъде знаеш, че са две, да не си е гледал на видеозон? Мира е от стара коза, Яре. Какви въпроси ражда само... Две ще имам. Откъде знаеш, че са две, да не си е гледал на видеозон? Не само на видеозон. Водил е козата и на ядрено-магнитен резонанс. И какви са били резултатите, Румене? Ами скоро пак ще гледат яретата през стъкло. През стъклото на фурната. Ти ще си имаш яренца след напролет? Две ще имам. Откъде знаеш, че са две, да не си е гледал на видеозон? Докато козата роди, ще прескочим до Белгия, за да видим колко щастливи са местните телуета. Хане на 11 много обича Флор. Един ден детето попаднало на странно видео в YouTube. Главният герой в него е германско момиче, което е яхнало не кон, а кравата Луна. След като видяла клипчето, Хане решила, че може да направи и от своето любимо теле състезателен кон. Геро, каубоите не са това, което бяха. Представяш ли си кой комитич да препуска с теле? Ще гледат като теле в железница. Ей! Телетата са ясни, да видим как са бащите им. Здравей, България! По-нова, Лиляна от Big Brother сподели впечатленията от пътуването си в Испания. Оле! На корида. Там за първи път бях на корида. Много е вълнуващо. Аз съм против убиването на животни, но все пак мисля, че на човек ще му е интересно един път да види тази емоция. Това огромно животно, което накрая умира. А аз пък съм твърдо против убиването на прасета. Но друго си е да зацвърчи пържона с карата. Да, това е голяма емоция. Аз я преживявам всекидневно. На човек ще му е интересно един път да види тази емоция. Това огромно животно, което накрая умира. Представям си каква емоция е била. Умирайки, бикът изпрахтява с последни сили. Леле, забавляваш ли се? Аз съм против убиването на животни, но все пак мисля, че на човек ще му е интересно един път да види тази емоция. Това огромно животно, което накрая умира. Аз съм върво противник на алкохола, но емоцията да видиш махмурли е много голяма. На човек ще му е интересно един път да види тази емоция. Лекарите съветват след много алкохол да приемаме много течности, безалкохолни. Проверихме кой на какво залага, за да изтрезнее. Най-бира си пих 2 литра, сега ще пия още една. Това всеки лекар го знае. За изтрезняване минимум 4 литра бира. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ми е забранила да пия вода. Най-бира си пих 2 литра, сега ще пия още една. За изтрезвяване. Да. Или пийте, или не пийте. Каква е вашата рецепта за изтрезняване? Моята рецепта лей ми изпих още. Това е неговата рецепта. Правилно, да не е луд да изтрезнява с бистра вода. Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Здравейте! Каква е вашата рецепта за изтрезняване? Ти трябва да се напиеш, да изтрезнеш, госпожа претенция. Каква философия, какво чудо! Геро, това да не е природеният Киркегор? Да, но вече се казва Кърка Горкия. Каква е вашата рецепта за изтрезняване? Ти трябва да се напиеш, да изтрезнеш, госпожа претенция. Рибена чорба се яде. А вие какво си носите тук в... А вие какво... Ето, това е чай от алоя и от Южна Корея. Да. Алоя! А вие какво... Ето, това е чай от алоя и от Южна Корея. Да. Аз пък препоръчвам чай от фикус. Фикус, мокус и стрезвакус. Защо трябва да се напият, за да бъдат пияни? Ако се напият, ще станат още по-дебели и ще залитат.